Приятел, благодарим ти, че вече си част от нашата общност. Възползвай се да гледаш и останалите видеа. Росен Миленов за мутрите. Киро Брейка. Ивелин Михайлов за мафията. Шкумбата за баба Ванга. Кузман Илиев с икономически анализ. Емо Каменов и живота на улицата. Иван Тренев. Над 65 видеа създадени от нас. Българи бяха арестувани при съвместна акция на ДАНС и ФБР. Всички те са били част от престъпна група за пране на пари и измами с банкови карти, съобщиха от Върховната касационна прокуратура. 14 от българите са задържани на територията на Съединените щати, двама в нашата страна. В продължение на 2 години ФБР и ДАНС са разследвали българските граждани, за да установят структурата и иерархията на престъпната група, както и механизмите за пране на пари и източване на банкови карти. Установено е, че организаторът на престъпната група се намира в Съединените щати. Чрез български посредници той установява контакт с групите, които източвали банкови карти не само на територията на Съединените щати, но и в други държави. Придобиваните данни за банкови карти са предавани към организатора на незаконната дейност в Съединените щати, който е контролирал източването чрез създаването на карти-дубликати. Предстои повдигане на обвинения за дейността на групата в Съединените щати. Присъдите, които могат да получат българите по Федералния кодекс за пране на пари, са от 10 до 20 години за всяка транзакция, а по обвинение за банкова измама до 30 години. Уважаеми зрители, всеки ден по улицата се разминаваме с различни хора, които имат невероятни истории и е така как си ходите в метрото, в автобусите, може да срещнете някой, който не предполагате, че има такава невероятна история, който за годините си е преживял много. Днес ще ви запознаем с Жорката от Бургас, който има много динамичен живот, бил е кларинетист, отива на турне в Америка, остава нелегално там, после попада в федерален затвор, там печели състезание по културизъм и връща се после в България. Много е надъхан, решихме да ви срещнем днеска с него. Здрасти, Жорка, как си? Здравейте, момчета, благодаря за поканата, за мен е чест. Директно да почваме. Какъв е живота в Америка? Защото тук го знаем, ние го обсъждаме постоянно с различни хора. Защо ти искаш да отидеш там, да промениш съдбата си? Защо се върна и как попадна в тази обстановка? С няколко думи. Ами Америка за някоя майка, за другия мащих. За мен специално си беше майка, защото аз така не работех там. Аз живях мечтания живот. Правих това, което обичам да правя. Разполагах с пари. В следствие на разговор ще стане ясно как. Страната на мечтите, това е. Тоест ти отиваш с оркестъра кларинетист, нали така заминаваш? Точно така, значи аз съм музикант. Кларинетист, завършил съм музикално училище, после съм завършил висше образование в музикалната академия в София. Америка винаги ми е била фикс идея, винаги ми е била цел. След като завърших, ми беше предложено да замина на турне в Америка, като аз съм завършил класическа музика, симфонична и оперна. Аз не свиря фолк, етно, джаз или друг тип музика, аз съм специализирал само в класическа музика и съответно предложението, което ми беше отправено за Америка, беше за оперна музика. Бяхме тогава сборен оркестър, солист беше Орин Горанов и отидохме с 2 опери. Едната е Мадам Бътерфлай, другата е Лучия. Свършва то ангажимент, свършва турнето и ти решаваш да останеш нелегално там, защото не си бил с неуредени документи или как? Да, ние бяхме с визи, които ни уредиха от оркестъра работодателя. Тя беше за 6 месеца. Работническа виза за временна. Точно така, Entertainment виза, които са P1, P1. И тя беше за 6 месеца. Аз тогава тъкмо бях навършил 23 години. Точно преди да замина бях навършил 23. И точно в тази възраст Ти се живее. Аз съм авантюрист. Буквално след края на турнето казах на групата: момчета, аз съм до тук. Те казват: как така? Буквално с една раница на гърба викам: остана. Ако сега не рискувам, ако сега не пробвам нещо различно, няма кога. България е много хубаво място. Аз в момента съм много доволен, че съм тук. Много ми харесва, обичам си родината, но смятам, че човек задължително трябва да излезе в 20-те си и трябва да си чупи главата, защото това учи. А сам ли оставаш или някой ортак от оркестъра остава с тебе? Не, абсолютно сам останах, но имах приятели, които бяха в различни части на Америка. Кой е заминал на студентска бригада, кой преди години е останал пак на това турне, където аз останах съответно. Къде е отседна? Значи последният спектакъл беше в Лос Анджелес. Групата от турнето, те от Лос Анджелес заминаха за България, аз си взех билет
за Ню Орлеанс, Луизиана. Имах приятел, който живя там тогава. Защото в началото много е важен Social Security номер. Това е документ, Който мога да работи с него. без него не може. Просто, но моята виза позволяваше да изкарам този Social Security. През него ти минават данъчни осигуровки, както е ЕГН-то за България, така е Social за Америка. Но моята виза, тя е Entertainment, работна, която позволяваше да ми бъде изкаран Social Security номер. Докато обикновена туристическа виза, абсурд, това нещо е невъзможно. Не мога да По работиш. този начин предотвратяват хора да остават там да работят. И какво почваш да бачкаш първо? Поне каза много пари, не вярвам, че с кларинета си успял с бакшиши, нали, да изкараш някакви пари. Момчета, ако трябва да съм честен, в Америка имам 2 работни дни. Официални. 2 официални работни дни и те бяха в Ню Орлеанс, като останах, си изкарах този Social Security номер и след като вече можех да работя, аз бях готов да ми чини, кенефи, каквото и да е, разбира. Просто Ама да останеш да прош. точно така. No matter what, all in. Просто Това е старта, няма как. точно така. Да. Нищо. Дъното. Не, дъното е нагоре, аз съм под дъното. Да. Аз дори сега не осъзнам как съм го правил без една стотинка, без нищо, просто отиваш и оставаш на другия край на света. Авантюрист. Чух се с още няколко приятели, които бяха в различни градове, Балтимор, Вашингтон. Се чуихме кой на къде, какво прави, търси си работа. Стана ясно, че в Чикаго има българска общност и съответно сред българи ще има много работа. Не? Колко човека са в Чикаго? 100 хиляди човека ли са българи? Ами, Или нямаш Май, представа? 250. между 250-300 хиляди. Страшно, като голяма част са нелегални, но Чикаго е една малка България. Там има български културни центрове, български заведения, Магазини. български магазини, българска храна, лютеница, сирене, всичко българско. Там реално не ти липсва. Аз 3 години бъкел английски не бях научил, защото в банката, като ти навсякъде само с българи комуникираш. Навсякъде. Ти не усещаш, че си в Америка. В затвора научих английски. Не навън, докато бях. Да. Нали? Значи и далаверите пак с българи сте ги правили. Точно така. Та, 2010 каснах в Чикаго и от летището първото нещо, което исках да намеря е фитнес, където ти да се направя тренировката. Просто това ми е страст. Това ми е нещо, което ми доставя удоволствие, което дава смисъл на деня ми и на съответно на съществуването ми. Браво, че тренираш, много хубаво. Да. Събрахме се с моите приятели, с които бяха в различните градове, къде в една квартална заличка. Тренираме, аз тогава бях на един месец след състезание по бодибилдинг и бях в Топ форма. топ форма тогава. Да. Да. Чакай бе, къде си бил след месец? Тук си занимавал с бодибилдинг? Аз докато учих, успоредно бях фитнес инструктор в един софийски фитнес и успоредно се състезавах. Даже на първото състезание, което бях в Зимния дворец, VIP гост беше Рони Колман. Това за мен беше вау, аз тогава на 22 бях, Рони Колман дойде. Той тогава гърмеш, той беше най-известният. Той вече беше се пенсионирал. Последната Олимпия беше 2006-2007 почнаха операциите, но 2010 беше още як, беше просто Сега е голямо- пихтия, гледах снимки. сега е горкия. Сега практиката му показва, че методите му не са били правилни. Извращен. Просто той беше тотално all-in и това е цената. Той има в момента 13 операции само на гръбначния стълб, което е кошмарно. Когато го питаха колко ти е болката от 1 до 10, той каза 13. И какво почвате в някаква заличка в Америка да блъскате? Помпате. На първия ден, на 30 ноември, почваме да тренираме в залата и тогава аз съм як. Едни поляци. Момчета, така. Много добра форма. Стана ясно, аз съм българин, те са поляци. Днес каснах, може да ми помогнете с намерение. От останало става спитане. Да, Можете да търсиш ми вариант. помогнете да се намеря някаква работа, каквато и да е. Те казаха ми, ние не знаем, но познаваме българи. И обадиха се на едно-две българи, те дойдоха до залата, запознахме се. Това буквално няколко часа след канцелението ми в Чикаго. Отидахме на кафе, запознахме се, те ни запознаха с друга група българи и стана ясно от останалостта, че на едно от момчетата баща му е кингпина там на Какво ще рече това? боса на българската мафия в Чикаго. Кварталният мафиот там за техното регионче, през него минава всичко. Точно така, да. Съответно, направихме среща малко по-късно, няколко седмици по-късно. Каква работа ти предложиха? Банкови измами. Директно, как ти нямате доверие, как ти кажеш, ти предлагаш Общо банко и взето- измами от самолета. бе. Ами не, виж, аз всъщност поисках среща с съответния човек и те ми насрочиха среща. Аз се представих, като казах кои хора познавам в България, кои хора могат да гарантират за мен. То се оказа, че има много общи познати и съответно човека... Ти гласува доверие. Не, той направи контакт с нашите общи познати и те гарантираха за мен. Видяха, че не си измисляш. Точно така. Когато някой гарантира за тебе, е друго от това ти да говориш за себе си. И той е един вид open-ended към мен. Значи може да ми има доверие, съответно може да ме тества оттам насет. И Сега това не са били някакви случайни хора, предполагам. Не, Сега той е не като звънка на не някакви. е случайно, за радост, покрай спорта се правят много хубави контакти. Да. Спорта, ето аз примерно като музикант не бих казал, че съм направил
контакти, по-сериозни говорим за бизнес контакти, докато чрез спорта, ако щеш в андерграунда всеки тренер, всеки спортува, всеки иска да изглежда добре, всеки иска да се чувства добре и контактите, които аз някога съм правил, стабилните, те са били благодарение на спорта. Запознавате се вече, той звъни, вижда, че си не си случайен човек и И оттам насетне той почна да ме приобщава към организацията. към тяхната група, точно така. В началото всичко е тестов период. Все пак няма значение кой е гарантирал за теб, ти трябва да се докажеш на място. Това ти беше първата работа. Какво трябваше да свършиш първо? Ами в началото почваме с кредитни карти. Това е схемата. Схемата тя не е една и две. Схемата може да отидеш да теглиш европейски информации, другата е да поставяш устройства на машини, да ги сваляш. Които виждат пин-кода. Точно така. Да. Има си машини, които взимат информацията, което вече не става. Вече има много защити. Банките направиха много защити, понеже целият свят е гърмял от такива измами. Но тогава беше с една от машинките взимаш информацията, която е от самата кредитна карта, а с друга слагаш камера горе, която да взимаш пин. Те са тия мокро мафия ги гледам направо думка целият банкомат. Не се занимават с картата, Сега има брат. такива хакери, братле, където вау, не знам, сега, те наистина не се занимават. Те просто от сметката на човека Точат. качва всичко в крипто и когато е крипто, те не може дори да се разбере кой ти е взел информация. Непроследимо е. Да, но тогава беше по-скоро на хамалска работа. Ти отиваш, ти вършиш, ти теглиш и ако мине, ако те хванат. Добре, има си друг екип, който краде на хора кредитните карти и ги предоставя на вас и вие или как се случва всичко? Тогава едната работа беше, че имаше европейски информации, кредитни карти, които не можеха да бъдат изтеглени в Европа. Можеха само единствено в Америка. Европейски информации, които ние теглихме в Америка. А другото, което можеше да правиш ти сам там, ти да отидеш, ти да си откраднеш информацията и ти да си изтеглиш. Но доста по-рискованото е там, защото проследяването там, когато вземеш от техните банки, от техните кредитни карти, е много по-лесно, много по-достъпно. Те виждат кой е отишъл на банкомата, кой е сложил, кой го е взел после и съответно кой после го е дръпнал, защото всяка една банка и всеки един банкомат си има камера и всичко се вижда. Много по-лесно проследимо, докато когато правиш с европейска информация, европейска кредитна карта, няма как да стане контакт между Европа и между Америка. Различни системи. Започва някакъв investigation, но той стига до заден на улица. Локално ниво. И тебе те ли беше страх, че някой ще изпържи, все пак ти си нов там, да не ти направят постановка, те пратят някъде те заключат. Съдейки на възрастта, в която съм бил, по-скоро не. По-скоро бях all in. Не ти пука. Дори в затвора да влезнеш, не ти пука. Абсолютно не. И Абсолютно какво не. почнеш? Още повече тогава в тази възраст имаш време за Грешки. Да, и да ги поправяш. абсолютно не ми пукаше. Авантюра. Аз го приемах всичко като експириенс, като авантюра, като изживя адреналин. Това е нещо, което даваше адреналин. И хубаво теглиш парите, колко остават за тебе, колко остават за кингпина, за боса. Каквото изтеглиш 20% за тебе. Той вече се оправя с който не се оправя. Разпределя. Помниш ли си първата сума, колко изтегли тогава? Не си спомням, ако трябва да съм честен. Всичко, което влезе и малко да беше много, защото ти не можеш да повярваш какво става. Ти нямаш нищо. Спомня се само, че на 23 години в другия край на света имах много сериозна сума събрана, която после федералните ми взеха. Къде ги събираш тия пари? По сметки, по други хора, по банкови кутии тогава. Колко пари бяха? Сейфове и кеш. Колко пари? Може ли си спомнеш колко бяха? Не си спомням, защото аз много харчах. Купувахме коли. На принципа дай на бедния малко власт и му гледай сира. С моите партии за 14 месеца сменихме 9 автомобила, ходихме по почивки. Общо взето всичко, което ми поискаха очите и ръцете, им го дадох. Защото ти отиваш реално теглиш едни пари, които ти не си заработи, то е постоянно И ти харчене. знаеш, че утре пак ще дойдат, Да. разбираш? Знаеш, че утре пак ще дойдат. И реално ти гледаш един келеш на 23 години, имали сме Бентлета, 65-ци, Сиели, S-класи, джипове. За 9 месеца 14 автомобила, това е лудост, което само по себе си подтиква хорските приказки, хората злите очи, Прави почва впечатление. да се говори. Изведнъж идва някой, никой не ме знае, никой не ме е виждал, и изведнъж почна да избухвам със стандарт. Не работя. Някакъв българин. А имаш ли график, примерно? Днеска ходиш, утре пропускаш. Не. Или всеки е мога да ходиш. Плаващо работно време. Трябва да ти пари от... и си теглиш. Да, общо взето, когато работиш там на местно ниво, ти си определяш кога. Когато някой праща от Европа, гордо, когато те ти пратят. А Да. откъде пък имате тази база данни, че от Европа постоянно получавате такива? Контакти. Горе-долу свързваш се. Всеки има познат, който има друг познат, който може да ти направи контакт с някой, който има общи интереси. А оня, какво ще спечели от цялата схема? То крайния, който е негова картата. Ей, той е на Тоест, процент. който е негова картата и който е изпрати за Америка, той знае. Американците взимат 20% от изтеглянето.
другото се праща. Това е схемата. 20, останалото се Той праща. знае ли колко има вътре в картата? Или... Никой не знае. Никой не... Никой не знае. ясно, значи много плаща. Чувал съм, че са ставали за употреби. Така разправят. Така говорят. Добре, после това ни отвежда вече към другия разговор, че в един момент явно те хващат. Схемата се пропуква. Знаете ли какво стана? Тогава имахме между нас една приказка, ако не те хванат на място, няма проблем. През 2011 година, лично господин Цветан Цветанов, тогавашен Вътрешен министър. да, е подписал споразумение с американските власти да изпрати българи, да ги внедри в техните тайни служби, за да уловят българи, които извършват престъпления в Америка. Това е един вид да целуваш американски, нали? Да. Големи бокуци са тия нашите, бе. Всичко изисква жертва, разбираш? Ема не, той ще му каже, ето бе, ние се бориме с контрабандата. Точно така. Но идеята е, че наши братя българи са изпратени в Именно. Америка да помагат на американци да ловят българи. Ние знаехме, между другото, че започва някакво разследване за българи, Акция. но за някакви българи в Америка. Кой ти предполага, братко, че тези българи са в Сте Чикаго и че тези българи сме ние? Мале. За самия инвестигейшн е бил 3 години. 3 години сме следени. Аз в доказателства, които съм виждал срещу себе си, са фитнеса, в който тренирам. Те ме снимат. Ресторанта, в който ям, те ме снимат. Виждал съм снимки в мола. Разработка цялостна за тебе. 3 години. Не само за мене, а цялата група ние бяхме 17 човека. За всеки един. Значи не са били само 17 българи, които са дошли, а те са помагали на федералните агенти с преводи, защото ние си говорим на български. Нали? Да. Американците няма как да разбират. През тези 3 години те са седяли всяка една част от Целият процес. Някои от тях аз дори не ги познавах. Аз някои ги видях в деня на самия арест. Как решава да те думнат? Конкретна случка ли или нещо си преба системата? Федералните, това е top of the line, това е върха на сладоледа. Когато те почнат дело срещу теб, те трябва да са сигурни, че ти нямаш 1% шанс да го спечелиш. През тези 3 години те събират. Имахме хора с микрофони между нас. Аз съм слушал записи. И си спомням конкретните записи, които съм ги слушал после в доказателства, спомням си точно в кой ден са били и точно кой ме е записвал. Те крият източника. Самоличността на Те крият самоличността на човека, но аз знам кой е бил. Впоследствие този човек за други престъпления влезе, но както е той, само той си знае как спи, като е предал толкова много хора. Те внедряват един човек около вас и той ви записва през цялото време. Не, българин, който е бил срещу нас, с нас в нашата И група. той е точил пари. Точно така. Но той в даден момент е бил хванат на място. И сам е предложил. И си продава задника. Точно така. И съответно през тези 3 години едно от доказателствата. Fucking snitches, брат, се разбираш. И едно от доказателствата. Смърт за шпионите. Snitches get stitches. Едно от доказателствата беше двама с микрофони. Другото беше, те са undercover, те не са с полицейски коли, те са под прикритие. Снимали са снимали са ни на място, съответно, аз не знам, че това са федерални агенти през тези 3 години. Отделно имат телефонни записи, когато са ни слушали телефоните, SMS-и, черно на бяло са ги изкарвали, преведени, за да знаят, че могат да те разпънат и да нямаш абсолютно никакъв шанс. А акцията срещу всички тия 17 човека в един време. ден ли е? 5:00 сутринта, братко. И ви удрат, а вие живеете на различни места. Абсолютно различни Ама ви места. удрат едновременно, за да не мога да се предупредите. Точно така, като един от хората живее в България, те го удрят, ние сме 8 часа разлика с България, ние го удрят сутринта на обяда в 1-2 часа. В един и същи час и при нас, и при него. Като ме лично ме удариха 15 горили, маскирани, с бронежилетки, автомати, се едно отиваш с ISIS да се биеш, нали, за един човек. Но това е процедура. Всеки един е ударен с по 10-15 човека. Просто е процедура да изглежда вау. Нашето престъпление се води white collar crime, бяло престъпление, което не е валянс, не е с насилване, не е да биеш хора, не е да бъде заплашен човешки живот, не е агресивно престъпление. Разбираш, това е бяло престъпление, това са финансови измами. Така да го кажа, там го наричаха интелигентно престъпление, нали? Понеже с мозък се направва такова, не с продажба. Интелектуален труд. Точно така, а не с продажба, да кажем, на наркотици, нещо, което се вреди някъде. Да. Или курви нещо да държиш да ги контролираш. Точно така, да. Нещо, което не е свързано с... Физически с хора. Точно така. Или принудително да караш хора нещо. Бяло престъпление. И мога да кажа, че ние бяхме най-смешното престъпление. Реално в федералните, брате, ти си в дълбоки води. Да, ама кой знае за какви суми става, просто общо. За 3 години вие всеки ден си точите 17 човека. Ами не е цифрата, точно кой така, знае защото там беше подразбиране. Това не означава, че през тези 3 години те имат всичко от до. Голяма част от тези неща са на предположение. А реално това, което имат от телефонни записи, от SMS-и, и това нещо го наслагват на тези 3 години.
И те изведнъж така предполагаема група, предполагаема сума. И изведнъж от предположение от тяхна страна те правят някакви милиони, което е нереално. Нереално. Надуто е. Точно така. Мен година и половина след като ме удариха, адвоката ми, той не даже да ме вижда, бивш прокурор, служебен адвокат, кой е Георги от България. Да го е бе. То е някакъв американец, предполагам. Там служебно точно заведено лице. Ами Да. федералните адвокати, братко, започват от минималния $20,000. Да. А те тогава, като те ударят, като те вземат всичко и Ти да не можеш да искаш, си позволиш баничка. стигат до $300,000 федерални адвокати. На месец. Не на МЕФ, За За дело. цялото дело. Да, моето дело беше 3 години и малко. Имаше хора с 10 годишни дела. FBI, това е дълбоките води. Дебелата работа. Да. И реално влизаме, там имаше терористи, които гледаме по телевизията. Наркопасьори. Наркопасори, като разбира и американските генгове. Аз там запознах с основателя на един от най-големите генгове, CVL, Commander Vice Ward. Година и половина живяхме заедно, станахме приятели. Запознал съм се с братовчет на Чапо Гузман. Ел Чапо е роден с името Хоакин Гусман Лоера през 1957 година в бедния район Латуна, в щата Синалоа, Мексико, и е израснал в семейство на фермери. Още като младеж започва да се занимава с незаконна дейност, включително отглеждане на марихуана, за да подпомага семейството си. В началото той е бил под ръководството на известния наркобарон Мигел Галардо. Първоначално Ел Чапо е бил натоварен с задачата да координира транспортните маршрути за наркотици, като проявява изключителна ефективност. Една от ключовите му задачи била да организира прехвърлянето на кокаин от Колумбия към Съединените щати, като използвал самолети и кораби. След ареста на Галардо и разпадането на картела Гуадалахара, Гусман основава своя собствена организация, наречена картелът Синалоа. Под негово ръководство картелът се превръща в една от най-влиятелните престъпни организации в света. Според експерти, структурата на картела била толкова добре организирана, че в някои области замествала държавните институции, осигурявайки работа, защита и дори социални услуги на местното население. Истински NBA плеер, играл в Бостон Селтик с Лари Бърд, играл е с хората от 90-те години. Какви ли не хора? Един хакер, който беше хакнал Твитъра на Барак Обама, хора, които правиха порно с бебета, двама, които правиха порно с собственици дъщери. Общо взето, освен канибали, всичко друго имаше там. И всички бяхме на едно. Нямаше разделение този. Килъри, това е най-малкото Абсолютно. сигурно. Може би само ние българите не бяхме стреляни и само ние не бяхме убивали. Всичко друго беше стреляно, убивано, някой в масови престрелки. Единият мисля, че беше с 18 куршумни рани, другия беше с 12, като голяма част от тях не могат да бъдат извадени, понеже са засегнали някакви органи и тези хора до края на живота трябва да са на някакви медикаменти, за да махат отровата. Ама лежи в затвора през това време. Престрелката е станала някога в голямото му криминално минало, разбираш? Да, преди да навлезем в тази тема с затвора, Кингпина, както ти го нарече, удрят ли го и него? Разбира се. Аз мисля, че само вие, дето сте били водоноските. Кингпин, разбира, той е мой много добър приятел. Ние сме много добри приятели. Аз не съм гледал него като да съм му казал шеф и ние сме много добри приятели. Просто федералните така си измислиха и скомпозираха нещо, че направиха Кингпин първи генерал, втори генерал, трети генерал. В докладите на федералните аз бях посочен като дясната му ръка. Защо? Защото в някакъв разговор той е казал за някой, че понеже се е опитал да ме прецака мен, ще прати да му щупат краката. И понеже федералните разсъждават, щом Кингпина говори така за Георги, че ще прати да бият някой заради него, значи той му е много ценен. И така си изкомпозират кой е първи, кой е втори, трети, четвърти и пети. Разбираш? Пак са догадки. Точно така. Но ходи обяснявай, че нямаш сестра. Разбираш? Значи те удрят за 3 години общо. Така ти го пишат делото. Не, по закон. Ти отиваш на общо дело за определение на парична гаранция за да те пуснат под гаранция. Но това е ефективно. Каквито и пари да извадиш, няма да пусна. Точно така. Отделно аз бях вече съден. Аз съм осъждан 2 пъти преди федералния ми арест. Едното беше за сбиване в една фитнес зала. Грубо казано сбиване. Той не бил беше шамар, примерно. Точно. Бутани шамай. Беше глава. Да. Но американеца, когато нещо направиш, той съсипаме живота, почто знае, че за всичко могат да те осъдят и за всичко могат да вземат пари. То сбиване е много грубо казано. Отделно съм хващан на място доста пъти, но то беше на щатско ниво. Когато си на щатско ниво и когато си платиш, няма проблем. Взимаш пробация. Аз имах 2 пробации. През цялото това време, когато е било да кажем едното хващане на място, другото хващане на място, аз съм бил вече
под федерален investigation. Те са ме гледали, те са знаели какво се случва през това време, разбираш? И просто са го взимали това още към бонус към тях, към доказателства, точно така. Но въпреки това, нали, всеки си каза, на мен няма да ми се случи, никой не подозира, че Да, ти Ти си с бентлита, курви, Точно така, дискотеки, пиене, дрежки. братле, хората, които съм гледал като малък, с хубавите коли и си мечтал техния живот, аз го живях в ента степен по-добре и повече тогава, разбираш. Самата мисъл, че ти си на другия край на света в Америка, това ти дава още повече адреналин, да. конфиденс, разбираш. Да. И ти искаш и още и си вярваш. Миш си над закона. И тогава знаеш, когато имаш приятели много, интереси към теб са много. Общо ето не съжалявам, не ме разберете погрешно, аз не съжалявам за абсолютно нищо, няма да, ако мога да върна времето назад, няма да променя и една секунда. Не само от хубавото, ами от затвора. Един мъж, когато е мъж, не само когато всичко е розово, ами когато нещата заговнеят, също трябва да бъде мъж. При нас имаше такива, които без да обиждам, не се показаха като мъже в момента, който влязаха, а се биха в гърдите, когато всичко беше розово. Но това е вече въпрос на психика и на възприятие. Колко ти беше делото? Колко години лежа? 3 години и половина лежа. Да, като на момента на изслушването за гаранцията, което преди малко започна да казвам, на мен ми казаха: Георги, 5 обвинения, всяко по 20 години, грози го 100 години затвор, не препоръчваме гаранция, защото може да избяга. Има контакти с България, които може да му изпратят фалшив паспорт и може да избяга. Си измъкнеш. И ти го чуваш това? Аз го чувам и изведнъж чувам. Макар че някак съм запазил някакво самообладание тогава, си викам, нереално е, аз не съм убил човек. 100 години. Да. Ако иска да ме изплашат, кажи 10, 20, ще се стресна. Но 100 не звучи реално. За Викам, такъв тип престъпление. точно така. Нещо викам, не е както трябва. Още повече, нали, доводите за да не ми дават гаранция бяха вече, че съм осъждан за сбиване и че вече съм осъждан, съм рецидивист, така да се каже. И ще се укрия, ако бъда пуснат. Но това беше чисто фиктивно. Смешно е, да. Точно така, да. И след като ни закараха в затвора, делото започна. Джела в Америка е ареста в България. Арестите са възможно най-лошото място. Когато вече отидеш в затвор, в призън, там всички са осъдени, ти имаш условия. Ти можеш да излизаш навън, имаш условия да тренираш, имаш двор, ти избираш какво да правиш. Докато ареста е Килия. Една стаечка, едно килия. помещение при нас беше 15 метра на 15 метра. В това помещение ти си 24/7, нямаш каре, не знаеш дали е светло, дали е тъмно, не знаеш колко е часа, не знаеш дали вали сняг, не знаеш дали пече слънце. Там ли пикаеш вътре? Всичко Big Brother вижда всичко. Няма прозорци, няма врати. Кенефа, камерата. Всички те гледат. САЩ имат най-високия процент на лишаване от свобода в света, с над 2 милиона души за трешетките. Повечето затворници са вкарани за ненасилствени престъпления. Арестите се управляват от областите, докато затворите са щатски или федерални. Поддържането на един затворник струва над $30 000 годишно. За да не стават злоупотреби, да не стават макар че са ставали самоубийства. Общо Като взето си това... бил там, стават самоубийства. Да, едно от момчета се обеси на чаршафа си, защото леглата са на 2 етажа. Се обеси на чаршафа си на втория етаж, скочи и си чупи врата. Ма българин ли? Не. Колко човека бяхте при тебе? Аз съм бил на 2 места. На първото бяхме 44 човека, на второто бяхме 88 човека. А в стаята? На първото място килията беше от 4 човека, на второто 2. Като в самото начало бяхме и 4-мата си бяхме българи, но полека почнаха всеки да ни разделят. Когато в процес на делото почнаха да предлагат. Първата седмица при мен дори адвоката ми, служебният адвокат, и каза: Джордж, има предложение, може да останеш в Америка и наясно си, че ще бъдеш депортиран. Към наясно съм. Има вариант да останеш, просто трябва да дадеш хора и други престъпления, ако знаеш. Да изпееш някой. И аз му казвам: добре, сър, Някакво ви. как мислите, викам, от тук, ако го направя това нещо, ако дам някой, как смятате, че от тук насетне, викам, аз до края на живота ще имам някакво себеуважение към себе си, как ще лягам, как ще ставам, ти решаваш. Изборът твой. Аз съм виновен, не бягам от отговорност, просто му казах: и ти свори ти, чакаш. След което адвоката ми, това беше първата седмица, той каза: окей, и година и половина не го видях повече. Братле, знам само, че съм в затвора и не знам какво се случва. Като след година и половина, на 15 септември, Ма това дали не е бил някакъв метод да те пречупат? със сигурност това е. Когато ти си в арест, това е възможно най-лошото място в целия свят. И в България тук са ми казвали, че е страшно направо. В целия свят. И Там е, за да може по-бързо да те пречупат, за да може по-бързо да подпишеш споразумение и да те пращат такова откъде. Защото ако ти си навънка, ти можеш да бавиш и накрая да напишеш споразумение за някакво време, което теб те устройва. А там само и само да се махнеш от това затворено помещение и да отидеш, да кажем, в призна, където вече имаш условия, ще вземеш по-голяма присъда, към 2-3 години взимаш, само и само да се махнеш там. То е направено да те пречупва, разбираш? Значи ти в ареста си бил година и половина. 3 години и...
Мале. До приза не стигна. Година и половина след като ни удариха, дойде адвоката и каза: Джордж, добри новини. Добре, аз се тръгвам. Може да подпишеш между 12 и 15 години. Много добри новини! Вика: сър, това ли са добрите новини? Вика: да, защо? Можеше да са много повече. Имаш ли лоши новини? Да. Вика: трябва да се признаеш само, че само аз съм отговорен за 5 милиона и половина и да се подпиша за между 12 и 15 години. Но дали са 12 или 15 се решава вече на деня на присъдата. Викам, тази сума е нереална. Между нас и казвам, това не е вярно. Цялата наша група, пък ако щеше всички други, които са занимали с това престъпление, не знам дали са направили 5 милиона общо всичките за тия 3 години. Но, ако аз се призная за тази сума, съответно аз дам тежест на всички в моето дело. Ако някой тръгне да казва, аз не съм, това е нереална сума, аз няма да се призная за толкова, те ще кажат: Георги подписа. Той каза, че сте за 5 милиона. Аз съм подписал, ако подпиша тази сума. Разбираш? Да. Все едно на твоя отговорност. Точно така. Аз утежнявам другите ми съпроцесници. Но пак казвам, това не е реално. Викам, абсурд. Адвокат ми до това време не ми беше дал нито едно доказателство, какво има срещу мене, нито един диск, нито един телефонен разговор, нищо. И аз му казвам: дайте ми да видя какво има срещу мене. И той ми отговори: ми ще ги ядосаме. Викам: какво означава, че ще ги ядосаме? Аз искам доказателствата им, които има срещу мене. И той вика: ако борим, ще ги ядосаме. Тогава вашата работа каква е? Да. Ти какво си ми? След което той каза: окей, и изчезна за още половин година. Няма го. Дойде след още половин година. Много добри новини. Викам: какви са? Ще трябва да се признаеш само за 2 милиона и 700 хиляди долара и викаш, вземеш между 8 и 12. Бе, то е също. Да, викам, то пак не ме устрои. Продължаваш да чакаш, живееш си вътре. Да, живея си. Ти реално не знаеш какво, просто не знаеш какво стане. Няма кой да питаш, никой не може да ти даде отговор. А някакви хора идваха ли ти на свиждане, да те виждат? Ами там не върте, там няма. Аз специално нямах свиждане. Сам като куче. Вие ставате едно голямо семейство. С всичките, нали, така да го кажа, криминални, ти си ставаш по-близък с тях, отколкото с най-добрите приятели навън. Защото с тези хора си 24/7. Години наред с тях делите храна, душове с тях и живееш най-тежките им моменти, както и те твоите, докато навън с приятелите било той най-близките. Сега се виждате на кафе, после се прибирате и край. Обирате само каймак. Докато там си ставаш много по-близък с някой. Направих страхотни приятелства там с хора, изключително големи машкари, които никога няма да видят бял свят. Всички взеха по няколко до животни пресели. Много тежки престъпления, много големи приятелства, но аз никога няма да ги видя повече, разбираш. Аз с тях бяхме много близки, просто защото обстановката ни направи да сме много близки. Каква надежда има в човек, който има някакви доживотни... Приятели, не знам. Даже ми е чудно и ти как си оцелял, как ти е протичал един ден, четете ли, какво правите там, как психически как не се разстройваш? Ами виж сега. Тренировки, ясно. Всичко в този живот зависи от това как го приемаш. Ако приемаш, че едно нещо е ад, ти ще го изживяваш като ад. Ако го приемаш, че е детска игра, ще го приемаш така. Аз го мислех така. Ако улицата е училището, то затворя университет. Нека аз съм тук да взема моето образование. Колкото, толкова. И това е един вид предизвикателство пред мен самия. Няма как да ти опиша какво е. Наистина да не знаеш дали имаш още един ден или 10 години или 20 години. Не знаеш. И нищо не можеш да направиш. Нищо. Това, което може да правя, намирам си рутина. Първите 2 седмици, като влязах, затворите са направени за хора. Човешката психика е много голямо нещо. Ние може да бъдем, ако щеш, завързани с верига в кучешка колиба и пак мозъка може да свикне с това. Ние сме съвършено направени, ние можем да се адаптираме към всичко. И първите 2 седмици почна да наблюдавам хора, които са от по-дълго време там. Някои бяха 3, 4, 5 години. И просто им наблюдавах рутината. И просто ги наблюдавах как са, дали са смазани, дали са щастливи. Те всички бяха усмихнати и се смяха, играха покер, домино, всякакви карти, играха много шах, страшно много шах и четяха много книги. Викам, щом тези хора, които са от години тук, виждам усмивка и могат да се шегуват, нашия въпрос да си намериш рутината. Почна да чета Библията, нещо, което правя до ден днешен. Тогава започнах и си обещах, че и като изляза ще почна да го правя. Колко пъти си чел Библията? В момента я чета за 27 път, цялата. Вяра ми, когато един човек влезе, само Господ му в устата и си каза: повече край, само да ми се размине, край. И аз си обещах, че това нещо, което съм почнал там да правя, с цел да изляза по-бързо, няма да бъда лицемер, ами ще продължа да го правя и навън. До ден днешен го правя абсолютно всеки ден, чувствам се добре като го правя. И отделно се удържам на обещанието. Съм обещал. И приспособяваш се към тази среда, а другите българи? Всеки си намираше своя собствен начин за оцеляване. А не бяхте ли групичка на българите, защото по американските филми, нали, има негрите, има мексиканците, нацистите. Точно има ли ги така, тия генгове? Има ги в абсолютно пълния мащаб, в който си го виждал по американските филми. Няма го това, че ако не си към нашия генг, си заплашен. Не. Генга е като религия там. Дори те го приемат много повече от религия. В скрития свят на затворническите банди
Затворническите банди не са просто мит от филмите. Тези групи, често формирани по расови или етнически признаци, държат значителна власт зад решетките. Те контролират всичко. От контрабандата до защитата на своите членове. Но не става дума само за власт и защита. Затворническите банди могат да продължат дейността си извън затворническите стени, оказвайки влияние върху общностите и продължавайки престъпната си дейност. Разбирането на тяхната структура е ключово. Обикновено има ясна иерархия с лидери, заместници и обикновени членове. Всеки член има специфична роля, осигуряваща гладкото протичане на дейностите на бандата. Изучаването на затворническите банди ни помага да разберем сложността на затворническата система и нейното влияние върху обществото. Ако реално аз не ти се бъркам, никой не ме закача. Ние българите не сме генг. В началото бяхме малко като Goodfellas, добри момчета с Робърт Ниро. Да. Бяхме всички заедно, готвихме се заедно, играхме белот заедно. Белот, там американците не знаят каква е тази игра. Но полека, като почнаха да ни разделят, нали, оставаме само все по-малко и по-малко. Аз специално никога, с абсолютно никой не съм имал проблем, защото уважавах и големия, и малкия еднакво. Не правих разлика между хора и хора. Както уважавах основателя на един от най-големия генг, така уважавах и този, който е влязъл за това, че са го хванали да пуши трева, който е бил от репка, така да кажем. И ти говориш за братовчеда на Чапо Гусман и някакви такива хора. Братовчеда на Чапо Гузман се казваше Диего. Всички мексиканци, уникални хора. Специално Добре, за Диего. какво му остане едно спречкване в затвора? Вие всичките нямате нищо. Сега ще ти кажа. Реално. На първо място спречкването е за покер. Не спречкване, боище. На първо място става за покер. Като падне някой на покер ли? Да. На второ място за телевизор. Имаш 2 телевизора, имаш 88 маймуни, които искат да гледат различни неща. На трето място за стол. Имаш 9 стола, имаш страшно много хора. И на четвърто място за телефон. Има 2 телефона, обаче всеки иска да говори с някой. Това са причините, поради които стават сбивания там. Всичко друго е уважение. Значи респекта за който и да е генг, дали черен, дали латинос, уважението е на пиедестал. Общо взето сбиванията са за, както изброих, за глупости. Но уважението си го има. Това е международният език на генговете. Генга за тях е като религия. Двама приятели, които са израснали заедно, но са в различни генгове. В даден ден от живота им се сдърпват и единия казва нещо за генга на другия като обида. Най-добри приятели. Това ми го разказва лично потърпевши. Вика, той изкара пистолета от Кръчова, заради и ми застреля от тук, куршум му излиза ето тук. Най-добрият ми приятел. Понеже вика, обидих генга му. Може да сме всякакви, генга е повече от религия там. Все едно обиждат майка ти, сестра ти, жена ти и децата ти взети заедно. Нещо много страшно, разбираш. Те са готови да дадат живота си за генга. Значи вътре има оръжие. Тази история, която ми разказа човека, става просто отвън, когато съм. Вътре има ли оръжие, дрога, защото би трябвало да има. Контрабанда на цигари, както по филмите ги дадат. Не, при нас просто нямаше как. Просто нямаше откъде. По филмите са за призаните вече, където може да се прехвърля отгоре. При нас нямаше как, брате. Ние когато отиваш на дело и се връщаш от дело, на излизане и на влизане ти си абсолютно чисто гол, разтваряш, клякаш, показваш, няма как нещо да бъде вкарано. Не мога да внесеш нищо. Нищо. Контрол е много Както си ходил на военна комисия пред, абсолютно така и там. Няма как. Чистак, барсак. Другото, което е, там не разполагаш с хартиени пари. Имаш акаунт и някой отвънка ти вкара пари в акаунта и ти поръчваш през телефона храна, която храна е определена в един списък, който те ти дават. Но не разполагаш с кеш пари, които можеш да купиш нещо. Нямаш лавка. Без значение дали си милиардер или си тиняк, ти разполагаш с $300 на месец. И си поръчваш храната. За $300 на месец. Те ти определят цените на тази храна. Естествено. Да. Естествено. Изключително много по-скъпо е. Но ти нямаш избор. Сорта аз ядах риба, тон, а ако да кажем по това време консервата беше $1.50 в грошери стора, при нас беше за 3.50. Но ти нямаш избор. Еми, ако не ти стигнат парите, гладуваш. Не можеш да вземеш от друг пари. Не можеш да вземеш пари. Значи, дали си и ти разполагаш $300 на месец. Нищо, че навънка може да си милиардер. Това е $10 на ден. Да, но всяка седмица, поведнъж на седмица, ти идват покупките. А имаш и изхранване допълнително. Допълнително те ти дават, но храната, която те ти дават е... По-добре не яш. По-добре не яш. Тия $300 все едно държавата ти ги насрочва за тебе, така ли? Не, семейството Вкарват ти ги в акаунт. Ти си плащаш. Аз специално лични пари, които са ми вкарани, за да мога аз да си купувам неща за моя период, който съм присъствал там, е над $10,000 за през целия период. Отделно, за да ти вкарат пари в акаунта, се плаща такса, за да ти вкарат пари. Тоест, ако ти вкарат $100, ти взимаш 93, защото $7 отива за такса, разбираш? Да. То общо взето
В Америка системата с затворени е бизнес. Уникален бизнес. Има предвид, Америка са 300 милиона и имат 2 милиона и половина затворници. Близо 1% от населението. За сравнение, Китай са 2 милиарда и нямат 2 милиона затворници. Но само защото в Америка това е бизнес. Един затворник на ден струва по $100, държавата плаща на затвора. Като закуската е шепа детски гранулки с 200 мл мляко. Предположение, колко струва шепа с 200 мл мляко? Предположение. Тутинки, бат. $14 Ще е касет. плаща държавата за теб. За някакъв Несквик Точно така. смазан. Точно така. Отвратителен. Та тези $100 на ден, те са за твоята поддръжка. Къде отиват? И по някакъв начин те ги дават, държавата ги дава на съответния затвор, дали частен, дали държавен. Те пък отдолу плащат данъци. Всеки печели. Само не и ти. А отделно ти си купуваш храна, като ти вкарат в акаунта. А ако не ти вкарат, няма да си купуваш. И то по-скъпа храна, която Точно е... така. Та, бизнес за трилиони. Тя е една центрофуга. Тези пари се въртят и остават само там. Перални. Прокурора печели за това, че ти си осъден. Колкото по-голяма присъда те осъдят, толкова повече бонус точки взима прокурора, разбираш? Така че те имат интерес ти да си осъден на повече време. Затворника е бизнес за някой там. Ако направиш някаква простотия вътре, моля си, дигнеш годините. Естествено, че може. Нали, то това Кой- не е крайно. Имаше- Съдили сме се на 10 години и това имаше е. един, който избяга, бягство от затвора плюс 5 години на присъдата ти. А когато вътре са ставали сбиване, защото те са ставали, ти вече почваш вътрешно ново дело. Според това каква щета си направил. Всичко, което вътре го направиш, то се акумулира към присъдата, която вече бориш. Чул ли си някой да кроят планове за бягство? При нас много интересно бягство, един чернокош, те го даваха даже по телевизията. 3 доживотни присъди му бяха дали на щатско ниво. А този чернокош много прилича на един от надзирателите. И на нощното броене в 2 часа, когато точно този чернокош надзирател минава да брои, осъдения скача, обезобразява го от бой до безпаметност, взема му униформата и бяга със собствената му униформа, като минава през камери, през скенери и не го разпознаш, той прилича на него, разбираш? Ама нормално си ходи или бяга? Нормално си хори, Да, да. излезе си. Аз не знам колко хладнокръвно го направи този човек това нещо. Излезе си на паркинга, намери си му колата и си тръгна. Обаче след една седмица го хванах. Защо? Защото той отшъл на място, където живее, при приятели си, през место. Пълен тапак. бе. Глупаво решение. Такова бягство, И, братко. какво? И то реално другия човек лежи на неговото място в килията, пребит, смазан. Прибит с оранжевата униформа, с неговата, а той с полицейската си избяга, разбираш? бати, старата. Това е веро за филм. За филм беше, наистина за филм. И после една седмица го... Намират и го връщат пак. Ма те го намират, да, те го върнаха вече на друго място с много по-остри условия, където вече сам те го караха с каишка, като куче го караха, защото е агресивен вече. Това е, аре, някакво да кажем, нали, мога ти върже. Ама, защото приличаш на надзирателя. Това е 1 на милион, братле. При мен Ама, как ще избегаш? При мен имаше едно бягство и мисля, че беше единственото бягство на първото място, което бях. На второто MCC Чикаго, това е Metropolitan Correctional Center в Чикаго, там е бил Лари Хувър, където Рик Рос пее за него. Там са били, братле, всичко, което си го чувал някога, като имена в Underground-а, било той в 80-90, е минало през MCC Чикаго. А ти там попадаш, така ли? Да, второто място, което попаднах, беше там. Metropolitan Correction Center. Име, което кара човек да настръхне. Любопитни ли сте защо? Разположен в сърцето на Ню Йорк, Metropolitan Correction Center или МКЦ е истинска крепост с висока степен на сигурност. Известен с това, че е дом на едни от най-опасните престъпници, той е много повече от просто затвор. Той е сложна мрежа от строги протоколи за сигурност и секретни операции. Открит през 1975 година, МКЦ е бил временен дом на известни личности като Джон Готи и Бърни Мадов. Със своя уникален небостъргачен дизайн този затвор е различен от всички останали, извисявайки се над оживените улици. Вътре е лабиринт от малки килии, тесни коридори и постоянно наблюдение. Но какво всъщност се случва за тези стени? Историите, тайните, ежедневната реалност. Това е свят, скрит от очите на обществото. Няколко години преди да отида аз в Чикаго, двама се избягали оттам. От 17-ти етаж, там вече имаше прозорци, които прозорци бяха колкото прозорче на асансьор. Там вече виждахме навън, затвор на 20 етаж. От 17-ти етаж с чаршафи навързани, с лязли. Обаче, Как излиза от това Как прозор? ще излезеш това прозорче? те са го крояли няколко месеца. Те са ни големи бетони си. Не знам, братко, как са ги щупили, не знам, но няколко месеца голямо разследване. Беше даже в цяла Америка по билбордовете бяха лицата на двете момчета.
мъже, които бяха избягали. И не са намерени, така? Не, намериха ги веднага. Намериха ги веднага. Пак по някакъв балански начин, пак при бившата си приятелка, при майка си, баща си, пак при нещо такова. Ти защо отиваш там? Как те местят? Кога решават да те преместят да отидеш там? Ами реално първото място, което бях, беше щатски джел, защото в федералното нямаха места. И когато се освободиха в федералния затвор места, тогава ме преместиха в федерал. Аз реално изкарах над година и половина на щатския джел и останалото време го изкарах в федерален. Където там вече имаш прозорец и виждаш света. На първото място нямаш. И добре, през това време какво става с твоите близки, вашите, някакви Ами виж, роднини? по това време нямаше кой да ме чака. Единствено само майка ми и баща ми. Те са в България. Аз с тях се чувах 2 пъти на месец. Единствено това ми беше комуникацията с Как ги външния свят. Те знаеха ли, че ти си затвор? Те тогава гръмнаха всички телевизии в България и те реално чуха за нашата група. Защото никога до сега не се е чул FBI да са ударили българска група някъде. А ние бяхме 17 човека, бяха гръмнали новини и реално така научиха и моите приятели. Моите приятели знаеха, че аз продавам кули в Америка. И че се състезавам по бодибилдинг в Америка. Това се знаеше за мен. И така научиха и моите приятели, където не знаеха нищо. А те с лица ли са ги давали тук? Всичко с лица. Всичко с лица, да. Макар, че новините по-скоро са изключително преувеличена работа. Ако така истината е била толкова, Раздуват. те си измислиха, точно така, но разбира 2% истина, 98% раздуване, което абсолютно не е така. Да. И много невярна информация, но както е до ден днешен, нито едно нещо не съм влизал да проверявам какво се е говорило тогава. Не ми е било просто интересно, и не искам да си създавам негативни асоциации. Да, това е истинската история. Да, друго Точно така, няма. точно така. Добре, вече като попаш на това в другото място, като знаеш какви хора са това, не ти ли беше малко спек? Ами не, братле, защото ако сега си говорим за тези хора, ти си кажеш, това е шаше паника, разбираш, това си кажеш, това са най-лошите хора. Но престъпленията, които си ги извършили, те не са всекидневни. Те в даден момент, даден етап от живота си, те са имали неблагоразумието я да бъдат хванати заради его, заради агресия, да направят някоя глупост. Но това са хора като мен и теб. Реално, ние просто не сме правили някакви крайни грешки, да не дай Господ да се стига до убийство или до нещо от сорта. Но това са нормални хора. И вътре той знае, че това е неговия край. Той няма интерес Да ходи да се дърви на лево, Точно десно, така, да точно. бие, да му дават още. Защото знае, че от тук може да става още по-лошо. Пак казвам, само аз и българите не бяхме убийци. Всички други бяха. Добре, какво означава 3 доживотни присъди? Ти имаш един живот, какво ще се преродиш и ще намерят пак, това е този човек. Това не мога да си го обясня. Това е по-скоро чисто емоционално да ти е по-гадно. Другото, което е, малко при аз да изляза, отмениха до животната присъда, обаче дават 500 години. Разбираш? Да. Вече няма до животни, уау, всичко, обаче 500 години взимаш. Дънка маклалото труда. Точно така, ако оцелеш, ако 500 години живееш, ще те пуснат. Просто променят езика. Това, че са отменили до животното, не означава, че няма пак да си цял живот там, разбираш? И ти през това време не знаеш, место от едно место на друго. Ти не знаеш колко години още имаш, така ли? Точно така, като тогава вече аз на второто място бях с един мексиканец, невероятен машкар. Що? Защото пича фейсваше до живота затвор. Предлагаха му да предава. Значи той е бил биг боса на западната част. На мексиканците там. Да. Сега това, което ще кажа, това, което го съдят за 20, защото той е бил 20 години под разследване, за което го обвинявате напълно реално и аз не се бъркам. За тези 20 години го обвиняваха за 100 000 тона кокаин. И това не е грешка. Сами по себе си може да съдите и всеки, който слуша да съди, че такова количество е невъзможно. Не знам дали някога на земята има такова количество кокаин. 100 000 тона! Точно така. За 20 години... Къде се складира, бе? Пабло Ескобар не мога ги прехвърли, бе. Не да ги прехвърли момчета. Те не са били произвеждани толкова. Не мога да направя абсолютно. Точно така. Абе за 20 години той ще е прехвърлял толкова. Този пич, той работи с евреи, китайци, с целия свят. Само хубаво мога да кажа на него. И той ми каза, добре, страх ли те? Викам, какво имаш предвид? И първо да предлагате 15 години, после да предлагате 10. Страх ли те да се бориш? Искаш ли, вика, от твое име, аз да напиша, вика, една молба от твое име, в която, вика, обвинявам аз, Георги, американската правосъдна система, федерална, американските федерални агенти, власти, адвоката ми, че не защитава интересите ми, че ме третират неправомерно и че раздуват всичко, което ме срещу мен. И това беше един следобед. И аз мисля. Не ме страх. И викам, ако ще... То поне да съм се дърпал, нали, да не съм си свалил сам гащите. Викам, правим го. Пиши. И го написа. И както адвоката ми не беше идвал за 2 години, за 2 и половина, беше дошъл 2 пъти ме види, на следващия ден дойде. И аз заставам така. Като знам, че ще ми сипва. Той стои в гледа така. Искаше да бъде такъв много драматичен. И аз стоя го гледам. Знаеш какво направи? Викам, ще цитирам вас. Ядоса ги, нали? Да. Ядоса ги много. Викам, това ми беше целта. Be ready for the worst, hope for the best. Бъди готов за най-лошото, надявай се за доброто. И то шах. И той е шах. Даре обаче сега ще е много лошо. Ясно, сър, не искам да се притеснявате.
всичко ще бъде наред. Какво означава лошо? Той си живее навънка, Не. ти си вътре, той ти говори на тебе за лошо. Аз знам, че той злоупотреби. Аз знам, че това са вече такива психологически игри. Трикове. И почвам да го гаргаря. Викам, не искам да се притеснявате, всичко ще бъде наред. Аз съм спокоен, искам да бъдете и вие спокоен. И той видя, че няма да стане по неговия метод. Бъв. Вика, добре, прокурора ме праща. Защото молбата, която аз подавам, тя е публик рекърд. Тя се чете от съдята, от всеки един адвокат на моите съпроцесници и от всеки един човек, любител, който иска да влезе да види моето дело. Вие тук може да влезете и да видите тази молба. Тя е публик рекърд и тя е онлайн. Всеки, който влезе под номера на делото, вижда какви молби и какво се случва по делото. И като виждат такъв списък от мен, който им сипвам яко, и прокурора се е хванал То се е настрал. Просто мексиканецът знае как да го напише така, че да ги издразни или това си реални неща? Ма реално да, първото ще са реални неща. Те ме обвиняват за 5 милиона и половина, 2 милиона и половина. Раздухване, Точно така. брутално раздуване. И адвоката ми не защитава моите интереси. Не може за 2 години и половина ти да отидеш да се видиш клиента 2 пъти, да не му дадеш никакви доказателства. Още повече адвоката ми е бивш прокурор. Той е пращал хора в затвора. Кой Георги от България? Мен ме има днес, утре ми няма, ти оставаш в тази система, ти с прокурори и съди, ти оставаш, ти си е така. Той си може да си лапа процент от това, че те е вкарал Аз тебе лично там. видях как адвоката ми подари тениска на Black Hawks, отбора по хокей на Чикаго, на прокурора ми. И това стана на едно дело. Те си партик. Няма какво да говорим тук на след, да. Тоест, значи, истински късмет в този следобяд, че ти попадаш с този мексиканец и ти се променя живота, защото ти... Не, той този Че той ти го мексиканец предлага беше и сакелиник. Ние бяхме Да, половин година, всеки- точно така, Но да. ако той не ти го предлага, ти може в неведение си лежиш, да си лежиш. Да, и какво се получава? Прокурора го е пратил адвоката и каза, кажи на Георги, че ходи по много тънък лед и може да направи много голяма грешка, защото с тази молба, която направи, той ще ми отвори страшно големи проблеми. Но вика, кажи му, че законът е в мен. Накрая на деня вика, аз ще бъда победител. И за това, че ми е създал такива проблеми, аз ще му създам много лошо и много дълго време в затвор. Това вика, предложи му, ако иска да се оттегли молбата, а аз ще му смаля парите, както бяха 5 милиона и половина, После беха 2 милиона. ще му ги смаля на 700 хиляди долара, нали, къде са 5 милиона и половина, къде са 700 хиляди долара. И ще му предложа между 6 и 8 години, като няма да искам 8, ще искам 6. А за добро поведение ти имаш 15% отстъпка. И аз тогава направих една сметка. Аз съм вече 2 години тук. Ако взема 6, ще имам 15, т.е. 5, т.е. имам още 2,5. Ако така се стисам ръцете, ако се оттегля молбата, му казвам окей. Реално още 2,5 плюс половин година в имиграционен затвор, докато бъда депортиран. Викам 5 години тотал. От до. Викам окей, имаме сделка. Ма къде са 5? Те са Къде са 20. 15, да. Да. И окей, имаме сделка. Оттеглиха, пак никой не дойде. И накрая стана така, че обадих се на мой приятел, викам, братле, трябват ми пари. Един ден, когато изляза, ще се оправяме. Искам да сменя адвокат. И съответно наех адвоката, който ми водеше щатските дела, които имах преди федералния арест. Той вече си ме познаваше, знаеше си ме каква ми е ситуацията. Съдбата. Да, и той дойде на самата присъда вече да ме бори. И тук е да най-интересното. Аз отивам на присъда и съм вече на 3 години в деня на присъдата. Дойде адвоката с асистентите си, но асистентите му се представяха като отделни адвокати, т.е. 3 адвокати като делегация. Аз съм сам, 3 човека ме защитават. Съдята ми беше представен като най-свирепия съдя в федералната история на Seven Circuit в Илинойс. То баш как на филм, бе, брат. Точно така. Леле. Пуерториканец, назначен лично от Бил Клинтън през 2000 година. Само президенти могат да назначават федерални съди. А федералният съдия се пенсионира, когато той реши. Имаше 90 годишни. Та моя съдия беше този, който е дал най-люти, най-безкомпромисни и най-дълги присъди. Пред него е само Господ. Какво ти става в Точно. твоята глава в този момент? Ами да ти кажа, не бях оплашен. Пак го приех като направо, каквото е зависело от мене, съм го направил. Сега знам вече, че ако ме бият, поне съм се съпротивлявал. И Почва делото. почва присъдата. То делото е през тези години. То е Си представено. върви. Но почва вече присъдата. Единственият момент през целия период, в който ти можеш да си отвориш устата и да говориш, е преди присъдата. Тоест, много хора казват, ваша чест, съжалявам, покаявам се, разбрах си грешката. Това е твоето ефирно време и всеки един, който ще бъде осъден, през всичките години чака за това време. Чака за да може да си каже неговото. След тебе прокурора си казва той какво смята и след прокурора адвокатите ти те какво смятат. И съдята взима решение. А има ли такива жури, които Ясно. Не, журито е когато ходиш на процес да бориш невинността си. Ага. Когато си виновен, ето То аз вече е съм виновен съм се между 6 и 8 години.
Аз съм си признал вината. Но съдята избира колко да взема. Твоята борба е да си намалиш годините, това ли е? Точно така. Да. Точно така. Извиня, че те прекъсвам. Сега докато говорим тия неща, то как от 5 милиона смъкна на 2 милиона, на 700 хиляди. И знаеш какво се замислих? Тия бокуци се играят с човешки животи вътре в затвора. Точно така, но за тях това е бизнес. Те печелят пари от това да те е осъдил за повече пари и да вземеш повече години. Ти за него си документ, хартия и той от те печели. Значи това пак си е схема, но по друг начин легално, документална схема. Абсолютно. И това е схемата FBI, братко. Това е top of the line в света. Висшата В света. престъпност. Идва твоето ефирно време. И съдята казва, те ти говорят на мистер. Там всичко е на мистер. Тук в България, ти го пак така. И те пускат. В Америка всичко е мистер, сър, мистер. И казвам, мистер Ванджелов, take your time. И аз му казвам, ваша чест, не искам да кажа нищо. И всички сте писани. Безкруполно. Но нали, това е твоето време, което можеш да се защитиш, да кажеш, аз го приемах, че ако тръгна да говоря, хъката, мъката, че се обатачиш сам. Виновен съм, брат, дай ми каквото е. Дай ми каквото е. Какво има да мажа и да спра аз? И ти какво каза? Не искам, нямам какво да кажа. Вика, сигурен ли си? Нали, реално, ти не се възползваш това, което всеки чака с години. Към точно така. И до там. Окей. Това е моето ефирно време. После идва ред на прокурора. И прокурора почна. Така той почна само да сипва. Като напомням, той каза между 6 и 8, като няма да искам 8, ще кажа 6. Прокурора поиска 8 години. Той не си спази на думата. И дойде ред вече на адвокатите ми. Като адвокатите ми говориха така и така. Георги, той е музикант, класическа музика. Свирил е в еди с какви театри в Америка, опери. После състезател по бодибилдинг, има какви там турнири спечелени. И съдята му стане интересно. И в момента, докато адвоката ми говореше, съдята каза, стоп, от този съдия и прокурори и адвокати настръхват. Да. Каза, стоп, колко вдигаш тежанка? И когато ми зададе този въпрос... Тогава почна твоето ефирно време. Тогава знаех, че нещата са окей. Разбираш? Ти какво викаш? Аз зависи колко съм загрел. Не, аз изстрелях нещо там. Да, няма значение. И той, добре, усетих мекота вече в този човек. Дайте една лежанка тук. До тогава този човек не поглежда никой в очите от затворницата. Само до очите, да очила сигурно. Когато адвокат ти говори за теб, ти си там, той не те погледа, ти не съществуваш. Но тогава, като не зададе въпроса, нещо му мекна, разбираш. Топлина, да. Та адвоката ми, когато приключи с това, което имаше да каже за мен, и съдята така казва, разбери, че живота не е перформанс, нали, не е представление. Когато свириш някъде, завести се дърпат и всеки си продължава живота. Докато реално живота не е шоу. Спектакъл. Не е шоу. Сега, вика, си в това състояние, вика, един ден ще излезе, вика, не губи втория шанс. И вика, знаете ли какво? На всички. Смятам, че за тези години, които той е тук, вече е бил достатъчно. Взел се своето. Няма какво. Аз очаквам, нали, че ще лежал. Да те посечат брутално. Че ще лежал общо 5. Нали? Да. И той казва, смятам, че взел си полуките, смятам, че се е научил урока. Няма какво да бъде бит повече. Каквото е до тук на лежаното. Пускайте го. Да, на лежаното. Нали, до момента на присъдата, аз знам, че поне още 2 години ще лежа. Поне. А той ми казва на лежаното момент. И реално малко след това, трябваше около 1 месец след това да се оформят документи, защото от Чикаго трябваше да отидат до бюрото по затворите в Вашингтон, там да подпишат, да те върнат. Когато калкулираха времето ми, заради забавянето при калкулацията, аз вече се оказах 1 месец овертайм. Надлежал. А за всеки един ден аз мога да ги съдя по $1000. А в същото време аз имах заповед за арест от емиграционните и заповед за депортация от емиграционните. Но за да не ги съдя за тези 30 дни, заповед от Вашингтон на бюрото по затворите за моментално освобождение. Експресно. Те нямаха време да се обадят на имиграционните да ме приберат. Пуснаха ми, де факто, това, което се случи с мен, се случва на 10 000 човека, един човек от 10 000. От затвора, де факто аз бях на улицата след няколко минути, разбираш? Смятай тия колко пари смъкват, обаче не им се дава, за да не вземе ти да ги осъдиш тук за 30 000, бат. Точно така. И аз реално можеше да остана. Аз не съм депортиран, нямам черен печат. Но отидох на следващия ден да се видя с адвоката си. Той ме гледа в офиса и вика, какво правиш тук, бе? Какво правиш тук? Вика, аз лично държах заповед за арест и заповед за твоята депортация. Викаме, тук съм, казвам му, нали, какво се е случило. Той вика, има предвид. Ако искаш остани, ако искаш се тръгни. Но има предвид, че те ще те търсят, емиграционните. Може да те намерят утре, може да е след 10, 20 или 30 години. Но те ще те търсят.
И в момента, който те хванат, ще те депортират. Какво, идват си в България реално? Точно Ще те така. върнат Точно в България. Точно така. Но до този момент аз вече бях много години, не си бях виждал приятели, семейство, родители. А ти, когато вече си осъден там, ти вече си получовек. Те са безмилостни към своите си, които са американци, камо ли към човек, който е осъждан, е нелегален и е лежал. Няма смисъл седиш там. Ако искаш да си наемеш апартамент, те ти правят бекграунд чек. Ти не можеш да си наемеш апартамент. Ако отидеш в Макдоналдс да подадеш за работа, правят ти бекграунд чек, лежал си. Благодарим, опитайте някъде други. Ти реално, освен да продължиш да правиш схеми, друго не можеш да правиш. И казвам, врата ми до тук омазан, нямам какво повече да правя тук. 1 месец останах още за да се видя с приятели, познати, да си пообиколя като за последно и се прибрах. Значи с две думи ти скачаш на цялата правосъдна система в този момент, в това дело. Някои хора биха го нарекли безразсъдно, може би е било така, но това нещо ми Изигра пък твоя полза. точно така. Но това е променило живота ти. Точно така. Това запознан с този човек и това писмо реално. Точно така. Ето той е един от хората, които казах, нали, че е изключително голям машкар, който не знам дали някога пак ще види бял свят. И то прави добро за тебе, а за себе си няма го Друг направи. пример ще ви кажа. Ако ме питате дали по затворите има невинни хора, има и такива. Най-усмихнатият човек на света, мексиканец. Той беше фармацевт в Мексико. И бяха го обвинили, че произвежда за картела. Хапчета. Да. Синтетика някаква. Съответно, екстрадират го от Мексико за Америка и почва едно дело 10 години. През тези 10 години федералните лъжат, че той е съдействал. Съответно, картела избиват семейството му, жена му и децата му. Но накрая той отива на процес със съдебни заседатели и този човек, който написа моята молба, той му помагаше и на него. И той му спечели делото отвътре, разбираш. И след 10 години го пуснаха на свобода, като му дадаха американски паспорт и $35 милиона обезщетение. Обещетение. Но имаш 10 години и са ти избили децата и жената. Взимай си милиони. Взимай си милионите, взимай си всичко, човек, и гражданството. И излъгаха, че той е съдействал на власти. Реално, ако ти тръгнеш да съдействаш, това е черно на бяло. Ти подписваш документ, че съдействаш. Това не е примерно, кажи ми, пък никой няма да разбере. А ако съдействаш, то е черно на бяло, публична информация, всеки един знае. Съответно, картела, когато следи, те виждат, съдейства. Съответно, затова картела праща чистка. А то документ реално е фалшифициран. Примерно. Или е подписан от друг човек. Не знам дали е било с документ, но се каза, защото делото му е било 10 години. Но се каза, че той е съдействал. Ето това е достатъчно. И те. Да. Ето и виж ли, че в такъв момент си казваме парите на всичко. 35 милиона, взимай ги. И какво? Ти нямаш нищо реално. Така е. И въпреки това, този човек, момчета, беше най-усмихнатият човек, който срещнах през тези години там. Аз посрещнах и изпратих между 3 и 4 хиляди човека, чух 3-4 хиляди различни истории. Някои просто са ми се запаметили в съзнанието. Кажи някаква потресаваща друга, ако се сещаш, която действително много те е шокирала. Шокирала по-скоро не. Тези, които си записваха порнография за собствените деца, те бяха по-шокиращи. Собственици деца? Да, двама имаше, които записваха дъщеричките си. Да, като на едно от момиченствата се е чувало как крещи, моля те, не, боли, не, ужасяващи. Но това бяха такива, които никой дори странеше от тях. Даже не са ги били. Не, защото ако ти тръгнеш да биеш такъв, ти ще си загубиш тези 15% отстъпка за добро поведение, разбираш. Ти нямаш интерес да правиш вътре магари. Да. А отделно вече, които ги пращат по затворите, къде са осъдени, там вече ги избиват. И заради такива направиха, дали беше в Пенсилвания, направиха специално затвор само за педофили и изнасилвачи. Защото всички са такива и нямат интерес някой да избива другия. Просто е масовото избиване на такива по масовите затвори, затова да ги предпазят. Те въобще ги отървават, защото нали ти казнеш. А там верно ли ще ги убият? В нормалните затвори? Там се избиват, да. Повече американци, които занимават с такова нещо или някакви други етноси? Всички връзки. Там е от пиля мляко. Там са латиноси, един от най-свирепите хора са пуерториканци, братле. Що? Много свирепи хора. Там човешкият живот нищо не знаеш. Ами било то и черните генгове, Саутсайд Чикаго, това е гетото на Чикаго, за 15-та и 16-та година имаше повече престъпления, отколкото гетото на Нью Йорк и на Лос Анджелес взети заедно. Там всеки ден, в Саутсайд Чикаго, всеки ден става убийство. Всеки ден. 2, 5, 10 годишни деца, всеки ден. Аз съм гледал, че с доста сериозен трафик се случва точно. Всичко, което там си го гледал, е точно така там. Аз лично съм минал веднъж през Саутсайд или 2 пъти, като веднъж, докато чакам първа кола на светофар, пред мен стана престрелка. Излязаха и почнаха да се стрелят.
Това става през 2012 година. За нищо. Не знам за какво. те си имат- Аз чакам първа кола на светофар. От срещните коли, които чакат, излядаха и почнаха да се стрелят. Това пред очите ми стана. Изключително много престъпления там. А там надзирателите тормозят ли както е по филмите? Има ли такъв тормоз? Имаше чешити, но тормоз по-скоро не. Има Психически, по-скоро. такива, които прямо дават ти да ядеш. Примерно имаш 5 минути да се наредиш на всяка къща. Аз за 5 минути се наям, трябва да гълтам, разбираш. Да. Имаше такива, които имаш право на телевизор. Те ти го спират, просто е така. Имаше такива, които ако случайно си още в банята, пък имам по 3-4 заключвания на ден. Ако не си в точната секунда на заключването, наказват абсолютно всички. Когато един се греши, абсолютно всички са наказвани. Те имаше някои чешити, които просто се наказваха за щяло и нещяло. Просто е така. Дали защото не му е ден, дали защото Си е помяр. не прилича на нищо. Огромна част от надзирателите, огромна част бяха квазимодо, на такива приличаха. А огромна част пък се поддържаха на тренирани добри момчета, които бяха пък изключително респектиращи и добри хора. Общо ето смачкания човек, той си изглежда смачкан. Този, който се грижи за себе си, той знае, че ти си в дадена ситуация от живота си, ти си просто на такова място. Много силно впечатление ми направи един, който ме приемаше вече на второто място, което бях. Той се държеше изключително добре. И аз му казвам: сър, благодаря, че се държи толкова добре с мен. Оттам, откъдето идвам, никой не се е държал така. И той каза: това не разбирам. Аз съм човек точно както си ти. Това, че ти в даден период от живота си на такова място, той е просто даден период, но ти си човек както мен. Аз не трябва да те третирам като второ качество човек. Ти си човек като мен. Аз уважавам хората. А отвътре движат ли си някакви бизнеси, защото съм го виждал и това, нали? Да. Но за какво са му тия пари, като имаш само $300 на... Абсолютно. 3 до животни. 3 до животни, са и $300. Абсолютно се ги държат, брате. Това за тях. Ти си лидер на десетки хиляди хора. Нищо, че се затворят. This is the true story of Larry Hoover, the gang leader who grew his organization to 30,000 members in multiple states and helped them sell more than $100 million in drugs per year from prison. The gangster disciples controlled the drug trade on Chicago's South Side, and profits soared to over $1,000 per day. In 1973, Hoover was sentenced to 150 to 200 years in prison for ordering the murder of a dealer named William Young. As he applied for parole in the 1990s, Hoover was secretly running a massive drug empire that counted up to 30,000 members, according to the Chicago Sun-Times. At one point, the gang was selling over $100 million in drugs per year. In 1995, a massive raid on the gangster disciples led to the arrests of 22 members, including Larry Hoover. Carried out by over 250 federal, state, and local authorities, this raid was called Operation Headache. The raid took place at the end of a 5-year undercover investigation. After Hoover was indicted on drug conspiracy charges, he was relocated to a facility in Chicago for his trial. In 1997, he was found guilty of the charges and given 6 life sentences, in addition to the 200-year sentence that he was already serving for the murder he ordered back in the 1970s. 90% от почитателите никога не са те виждали на живо. Нали? Не сме виждали Майк Тайсън на живо, за да сме фенове. Но те знаят за основател на генга си, знаят къде е. Той си има контакт, нали, по телефони. Има си и генерали. И отгоре стават по веригата надолу, стават... Мрежов маркетинг. Точно така. Доколко броя хора наброява една такава организация, по-мащабните... Стотици хиляди, братле. Те са... Стига. Един генг е, да кажем, франчайз. Да кажем... 10 000 човека си е нищо. Нищо не е. Клона, да кажем, лидера в София, обаче фирма, ти имаш клони в Бургас и в Айтос и в... ако щеше в друга държава. Те са групи като религия. Ти не познаваш всички християни на света, обаче християни са навсякъде. Разбираш? Така и с генга. И съответно, каквото каже лидера, каквото каже папата, това прави и мирянина на другия край на света. Разбираш? Но пак те са генг, за бандата си убиват. Много такива изпадняци, които влязат без пари, без нищо, но са в членове на даден генг, те си го взимат и се грижат за него. Те си като едно голямо семейство. Просто грижат си се един за друг. И как се влиза според теб в такъв генг? Ти говорил ли си с някакви хора? Ти си са избира, правилата? Да, ако решиш... Предлагали ли си ти да влизаш в някакъв генг? Не са ми предлагали, но ако решиш, влизаш и така да го кажем на български, те покърсват и ти ставаш част от. Ма ти си в затвора, какво можеш да свършиш за този генг? Абсолютно нищо. То е... Ако си отвънка, добре. То е само за да могат да те гледат, за да може, ако стане масов проблем с някой друг, ти трябва да скочиш. Защитаваш генга. Точно така. Това е група, просто група. Добре бе, как затвора не забранява ти да си движиш бизнеса? Ти реално ти си затворник, ти нямаш право. Не.
Имаш телефон. Без да се... Не, по този... Но По този, да. Кодирано говорене. Не се разпределят територии. Да, здрасти, братле, тук превери 90-то. Правят си го по интернет. Значи не са... Те, специално лидерите, не са прости. Ако долу солджерите повечето са, един човек за да е лидер и то на толкова много хора, той не е прост. Сигурно, да. И не е случайно, сигурно. А вие освен с тия карти, източването на дебитни карти, с друго занимавали ли се така в щатите, което е било извън закона, говоря сега? Ами може би се е случило. Аз специално така да кажа, обвиненията бяха, когато ни хванаха, обвиненията бяха абсурдни. Побоища на хора, рекети, обири на апартаменти, отвличане. Като човека, който е бил отвлечен, е казал, те са го извикали, той казва, аз не съм бил отвлечен. С което само показаха, че издиша техната теза. издишат. Шаг. И на пето място банкови измами. То беше за да направят шум. Сензация. Точно. А това там по медиите, чули се там? На местните медии, да, на съответната вечер, само на съответната вечер хваната българска група за това в WGN, по Fox 32, по NBC, местните локални новини. Но това е, просто обявяват кой е станал в Люлин, да кажем. Не са го раздухали, кой знае колко. Точно така. Анонс и това е. Точно така, да. Но там е ежедневие. те обявяват абсолютно всичко по те. Едва ли на някого направи впечатление, нали? Да. Българска група, къде е Българите? България, Раша, едно и също. Абсолютно не също. Ти като се върна в България, вече как те приеха вашите приятели, ти почнаха ли да странат от тебе? Не. Тук бе, че... И даже напротив, според мен. Даже напротив, да. През периодите, които съм се обаждал прямо на родителите ми, моите приятели са им се обаждали, питали са ги кога ще е следващото обаждане. И доста често, когато съм звънял вкъщи, по 15, по 20 човека си имали да се чуваме. Мисля, приятели се събирали. Дори да съм бил сам тялом, духом не бях сам, знаеш, много хора ме подкрепят, разбираш. Това реално направи приятелската връзка още по-силна, защото през целия период всеки питаше, всеки пращаше поздрави и идваха на място да се чуваме, което за мен, вярвайте ми, в един такъв момент един разговор те държи 2 седмици, те държи емоционално буснат. Това е много силно. Ние дето сега вече сме на свобода, нема да се съберат 2 човека да те чуят какво става, даже един нема да се сети за тебе да те чуе какво става, а тогава викаш по 10-15 човека. Така е, сега е точно така както казваш, аз го отдавам на телефони, социални мрежи, това просто много отдалечи хората един от друг. За съжаление, значи технологии колко са дали? 2 пъти повече са взели, което е жалко и така ще бъде. А колегите ти от филхармонията или там, където си бил, опера или какво каза? В Бургаската опера, предполагам, или? Не, аз не съм работил аз след студентските години, тогава заминах и тогава приключих с музиката. Реално след като завърших. Okay. Аз заминах на турне с сборен оркестър компилация. Ти не си бил на щат някъде? Точно така, не съм бил, да. Но общо всички знаех. От академията, от училището, в което съм учил, а пък и музикантските среди не са чак толкова големи в класическата музика, всеки знаеш. Но абсолютно никой не съди там. Каза контакти от затвора. Ти до ден днешен работиш и с някакви хора? До ден днешен имам контакти с хора, които направих там, които някои от тях излязаха и имаме много солидна връзка с тези хора и си работим, естествено нищо нелегално. Правиш бизнес с хора от Америка, така ли? Точно така. Това ти е дейността в момента. Така се изхранваш. Да. А иначе фитнесът е само за кеф, така ли? Да, фитнесът ми е за хоби. Това е нещо, което винаги съм обичал. Правя го с изключително голямо удоволствие. Значи това е нещо, което ме кара да ставам сутрин, да си лягам вечер, просто. И това е нещо, което ме е възпитало, изградило ме като характер. Сега в момента го правя абсолютно натурално. Значи от момента на ареста, 25 март 2014 година, вече повече от 11 години, аз не съм си сложил едно хапче в устата, една инжекция, хранителни добавки не пия. Всичко, което виждате на снимки е 100% само на храна и спорт. Двуразови тренировки, чисто ядене. Точно така. Значи човек е това, което яде и изглежда по начин, по който се храни. Естествено, няма как да постигна тези обеми, които съм постигал тогава, които са ми давали стероидите, но аз и далеч не търся обеми в момента. Аз в момента търся longevity, здравословен начин на живот, защото преди беше да съм як, здравето не ме интересува, което е глупост. Сега на първо място здравето, визията е на второ място. Здрав дух, здраво тяло. Правя се 2-3 пъти в годината профилактични кръвни изследвания, следя се. Кръвта не лъже. Искаме пък ние да ти подарим един натурален продукт от нашите партньори Alpha Extract, боров прашец, който стимулира производството на тестостерон. И не е химия, от български билка. Българска билка е. Ние го тествахме за и месец, 30-40% на свободен тестостерон нагоре. Ще го пробвам със сигурност. Прочети за боровия прашец, ако не знаеш. Това е стимулация на собственото производство. Благодаря много, ще го... Правим си цяло видео за това нещо, може да се види в ще го гледаме интернета, да.
Да, поне си спортист и мисля, че ще ти помогне. Възстановяването е най-важното нещо. Да ти кажа, Това аз ще помогне. от твоята история, така като слушам, знаеш какво си мисля, че в крайна сметка, каквото и да стане в живота, трябва да се изправиш срещу него и със смело сърце напред. Абсолютно вярно е и трябва да си признавам. Виновен. Приемаш затворниците и американците така, take it like a man, no matter what. Приеми го като мъж. И хубавото и лошото. Нелсън Мандела има една приказка. Философията е не в това никога да не паднеш, а винаги да успяваш да се изправиш след като Колко си път паднеш. ще станеш като... Точно така. И реално, нали, това е клише, но човек се развива ставайки, а не печелейки. В смисъл, от трудностите развива човек. Емоционално и психически. Разбира се. Те те изграждат, те те водят напред, а не това колко си спечелил. Всеки може да печели. Но според това, колко пъти си успял да се изправиш, чисто бойния спорт, колко бойци знаем, които след първата загуба просто повече не бяха същите. Не се изтупаха, не продължиха напред. Въпросът е да продължиш и съответно да не повтаряш старите грешки. Защото глупав е не който прави грешки, който ги повтаря или потретва. Една грешка повторена, потретена, вече е избор. И добре, че си имал тази смелост, за да ти се развие толкова шарено живота, защото ти ако не ги беше правил, дори тия нелегалните неща, нямаше в момента да имаш такива контакти с Америка. Точно така. Те ще отидеш да си изпълниш там концертите това лято конкретното, да се върнеш в България и кой знае как ще ти се развие живота. Точно така, за това казвам, че не съжалявам за нито една секунда. И от хубавото, и от Ти си го излежал, каквото е трябвало да си го излежиш. Точно. Платих си цената, но ползите, които взех от затвора, мога да ви кажа само плюсове. Наистина не се сещам за минуси. Какво стана с Бентлите и с колите? Всичко взех. Взеха ги. Пито На платено. държавата ли? Или не знаеш къде са? Не знам къде. Не, вероятно там Конфискуват ги. конфискуват ги, продават ги и са в полза на държава. Там трудно биха станали, както тук примерно това, някой да ти конфискуват нещо и после да видиш някой да го кара. Да. Там такива работи трудно знам. Всичките ти сметки източват и парите ти взимат, Всичко ти и взимат, да. имуществото. Не само на мен, но на всички други. Да, на цялото. Добре, ти ако си беше купил, да речем, един имот с тия пари, които си изкарвал, няма значение какъв е този имот, какво става с този По имот? време на разследването са пращали агенти в България, за да наблюдават нашите роднини, да ги наблюдават какви коли карат, какви имоти имат, да не оттам да сме пращали милионите и те тук чекирики. Чисто финансово как се държат. Пратили са агенти и са били тук, знаели са къде живея, знаели са моите родители, на моите са процесници родителите, къде съм учил средното си образование. Дошли са до тук и са били определен период от време тук в България. Но федералният бюджет е неограничен. Те разполагат с колкото пари искат, толкова Неизчерпаен пари ресурс. Точно така. Като на Те НАСА. си ги печатат. Точно така. Какво си искат толкова? За каквото искат, unlimited. Затова могат да пратят хора навсякъде. А ти откъде си разбрал, че пък има агенти тук? Как си ги заподозрял? Не аз, Пише в си. документацията го има Значи самата си го описано. документация на делото. И после не случайно Цветан Цветанов, въпросния, който става въпрос, се отделя от Бойко Борисов и прави Републиканци за България партия. Значи той е бил един лизач на американците. Да, просто ние сме били цената. Той да се издигне в очите на слепите, как се казва. Точно така. Сега, вероятно, нали, в момента България с Америка са в много добри взаимоотношения. Вероятно, ние сме били част от цената, която се плаща за тези добри отношения. Дай за да получиш. За да мога той да... Имаше спекулации тогава, за които аз абсолютно не вярвам, че заради нас са отложили отпадането на визите за Америка. Но за мен това са спекулации, не го вярвам. Там има други критерии, които трябва да постигнем. Но тогава по българските медии се е вметнало и това, че сега заради тази група се отлага падането на българските визи. Аз лично не го вярвам, че това нещо е така. Те тогава медиите беха на ГЕРБ всичките, така че това може да е сфабрикувано. Възможно. Едва ли не, ето българите идват в Америка и ако пуснем българите идват свободно, само само магари ще се прави, да. Ето виж ги какво правят, как да ги пускаме. Към днешна дата, то Кинг Пина жив ли е? Жив е в много добри отношения, сме даже се чупим миналата седмица. Ама си е в Америка ли? В Америка си работи. Даже се смяхме, вика, как беше преди, сега работи. Кара камион. Тиреджа. Да. Виж колко цвета на живота, брат. Точно така. Ами със сигурност не му липсва това време да живееш на шпионката. Точно така. Значи, колкото е хубаво, толкова си има и напрежение. Събуждаш се вечер. Аз лично многократно съм слизал да обикаля, защото аз знам, че там арестите стават в 5 сутринта. Аз съм събуждал вечер, съм обикалял билдинга, около който живея, да наблюдавам. И това не е било веднъж два пъти. Всеки път, когато чуеш сирени, абсолютно всеки път си мислиш за теб.
Дали докато си караш колата, дали докато спиш, и една параноя постоянна, разбираш. И няма как това да го живееш постоянно. Ти ще се разболееш в един момент. Така че, специално в тези години, тогава имах право на грешки, така да кажа, имах време за губене, макар че не го приемам като загубено време. И още повече бях в такъв период, където няма кой да загуби от моята липса, в случая докато ми нямаш. А ти мечтаеш ли за този живот или ти се случи без да искаш? Без да искам. Аз пак казвам, Непринудено ти в залата. бях отишъл с цел да мия чини и да чистя туалети. Но да постигна американските неща. За 3 години си я постигнал. Това, което пак казвам, дадах на ръцете си, на очите си тогава, всичко, което поисках, което поиска очите ми и ръцете ми, им го дадах. Затова казвам, Америка беше за мен майка, не мащика, защото ако питате хора, които живеят там за да работят, на всеки им липсва България. На всеки един от тях им липсва, като чуят българска песен, плачат, искат да се прибират липса им, което е разбираемо, ти си там роб. Да, ма той плаща данъци, ти не си платил стотинка данъци, сигурно. Аз, братле, правих каквото си искам. Да. Което нали, звучи егоистично, малко нагло звучи, но реално беше точно така. Не бе, това е тарикатлък, бе, това е газария за мене. Какво ще им рубуваш, брато? Так, и аз така го приемам. Аз така го приемам. Не съжалявам, хубаво време беше, но аз съм такъв, че което е било, си е било за времето. Този чар си беше за тогава. Не искам същото да е сега. Искам ново. Нови емоции, нови преживявания, нови хора. Нека това да си остане там един хубав спомен за времето си. Но не сега как ми се иска пак да го живея. Не. То си беше за там. Сега живее друг живот. Ти си видяла наистина реалната Америка, брат. От най-горе до най-долу. Точно така. Както има един лав, мой приятел го каза, спали сме и в най-хубавите хотели, спали сме и под мостовете. Така че баба трябва да знае и 2 и 200. Тогава, като разполагаш с повече пари, беше ли по-симпатичен за жените? Естествено. Защото, нали, аз спора постоянно с някакви жени, викат, няма такова нещо. И с тия жени спори с теб. С кои си спори? Ами с такива нормални момичета, които викат, не, ние не харесваме по този начин мъжете. Той трябва да е мил, добър, съзерцателен и така нататък. Грозото е кисело, не знаеш. Да. Когато нямат достъп до такива мъже, не ги харесват. Нямат качества да са до тях. Грозото е кисело, когато е високо. Ставаш симпатичен на всеки жени, нали, като имаш коли. Богат, грозен нема. Ставаш симпатичен, а пък ако си симпатичен и си як, с пари си още по-симпатичен. Тогава верно си правиш по-си. Така че точно така. Буквално, братле, което и на тази възраст аз си бях повярвал. Аз наистина се чувствах за безсмъртен тогава. Което е малко реклес, малко безразсъдно. Но... С българки или ходеше? Всякакви. Негърки и кои правят най-хубав секс, бе? Няма да говорим с тази тема. Минал период, нали? Минал период, жив и здрав, мен беше много интересно, човек. Аз трябва да направим втори епизод, бе. Кой знае още неща сме пропуснали. Аз съм отворен, когато кажете, историята е много богата, така че може да поговорим. За това гостуване, че застанах с лицето си и си разказа абсолютно всичко, без недомлъвки. Даже човека, който ми даде твой контакт, вика, кажи ми само кога ще го изкарате този епизод, защото на мене ми е интересно. Вика, мен ми е неудобно да го разпитвам така, момчето. Защото сме много близки. Няма нещо, което да крия, да, абсолютно. Да, аз съм си платил цената. Платил съм цената, така че нямам какво да крия. Благодаря много, Жорка. И аз ви благодаря. Достойно беше застанал на този стол, защото тук не сяда всеки. Добре, последно, че се сещам, ти сега като те спрат в България, това излиза ли ти? Абсолютно не. Бекграундът ми е само и единствено в Америка. Тук съм чист като сълза. Окей, добре. Дай Боже да не правиш глупости и да ти върви живота. Смятам, че съм поумнял за да не правя грешките, които съм правил преди. След 27 пъти прочитане на Библията, не мисля, че ще тръгнеш такава посока пак. Точно така, да. Да, между това е наистина голям стабилизатор, който ме държи. Ако ми дойде някаква луда, штура мисъл, да те приземява. Това ме приземява точно така. Спорта и четенето ме държат стъпил на земята. Защото аз съм човек като всеки един. Не съм застрахован, че няма да се подхозна или по някои изкушения пак. Но тези два стабилизатора ме държат, слава Богу, здраво стъпил. Книгите и спорт и Библията. Да. Ако ни трябва някой да отсвира на коренят, че може да може да се действа. Ще просвира пак. Имаме сделка. Жив и здрав, благодаря. Ево, брат. Благодаря, за мен беше чест. Много здраве.